Вижте, всеки един футболист се стреми да се развива. Аз съм вече на години, които така, може би, смея да твърдя съм в силата си, но пък съм и на такава възраст, че нямам още кой знае колко години да играя в футбол. Така че, ако излезе нещо за чужбина на добри финансови условия и за мен, и за клуба, разбира се, така коментирал с шефовете. Но на този етап няма нищо конкретно, така че бъдещето ми е свързано с отбора на Славия.